тогава разбрах, че този нов модел работи. Тогава разбрах, че всъщност това, върху което се фокусирам, се увеличава и точно това, което исках, беше започнало да се увеличава. Това, че мога да разчитам на него, че той е до мен. Сега това го прилагам във всеки аспект, във връзката ми, който искам да се промени. И така съм променила толкова много неща. Физическата интимност, финансовата ни близост, начина по който се отнася към мен, грижата му към мен, отношението му като цяло. Защото в началото беше малко по-такова мъжко, малко по-грубо на мен ми се струваше. Толкова много неща успях да променя с този подход. Като просто смена това, което му казвам. И затова го наричам това умение едно от най-мощните умения за постигане на това, което искаш във връзката си, за да можеш ти да получиш това, което искаш.